Здравей, България! Направо при протестиращите с трактори отиваме на входа на София, Долни Богоров. Това е Ботевградско при Долни Богоров. Ева Костова е там. Ева, добро утро. Там ли ще останат или ще влязат и към центъра на София днес протестиращите? Добро утро. Какво ще успеят да направят, ще разберем само след минути. Виждате вече тракторите, които са се подредили тук в района Долни Богров. Илия Проданов сега от Асоциацията на зърнопроизводителите, които са подкрепени от животновъдите. Господин Караколев също е тук. Виждаме, може ли всъщност да кажем колко сте се събрали до този момент вече? Към момента има около 400 трактора. Колоните все още пристигат, както виждате, които пътуват по-отдалече. Имат нужда от повече време да пътуват. Така че днес, предполагам, до 10 часа всички машини и хора ще са събрали. Да, може сега. Точно колегата мисля, че може да покаже по пътя задаващите се трактори в този момент. Промениха ли се с нещо исканията ви от вчера и докъде ще стигнете днес и в буквалния и в преносния смисъл? Не, изобщо исканията не са ни се променили. Те са едни и същи. Искаме да бъдат просто изпълнени всичките, защото те касаят целия сектор селско стопанство. Протеста върви по план. Вчера бяхме по места, днес се събираме на входа на София, след малко отиваме до Столична община да уточним маршрута, евентуално след обяд или по-късно да влязат машините към центъра. Все пак, знаете, днес има протест на центъра на София от други синдикатите. Вчера се появи информация, неофициална, разбира се, че някои от вашите колеги са били задържани на места в зърнобазите поради спешни проверки, които налагали тяхното физическо присъствие. Там и това им попречило да участват в протестите. Доколко е вярна тази информация? Това са сигнали от колеги животновъди, които вчера са били на обект на проверка на фонд Земеделие, но вече днес всички хора ще се съберем тук. Също така искам да използвам момента да благодаря и на органите на реда, които вчера предвождаха колоните и цяла вечер с нощи се осигуряваха безопасността на пътуването. Наистина важното е все пак формата на протест да не доведе до инциденти, така че наистина радвам се, че до момента всичко върви без аварии. Още една непотвърдена информация, че представители на МВР са спирали част от протестиращите по пътищата в опит да не стигнат те до София. Ами имаше такива моменти на места, докато уточним с главната дирекция на полицията тук маршрутите и откъде ще минат точно тракторите. Обидени ли сте още на премиера заради репликата му, че с терористи не преговаря, или обяснението, че това не се отнася до всички, само до тези, които получават най-много субсидии, по-успокои малко настроението в сектора? Ами, вижте, ако някой иска да се извини за думите си на сектора, просто може да го направи. Това, което направи министър-председателя, не беше точно извинение към хората, които се почувстваха засегнати. Надявам се в даден момент да наистина да успеем хората да почувстват облекчение от тези думи, които бяха казани, защото не отива нито на министър-председател, нито на академик да говори по този начин за толкова структуроопределящ сектор в страната. Какво предстои днес като часове, като организация? Днес се събираме тук, предполагам до 10-11 всички хора и машини ще са пристигнали и до тогава трябва да сме изяснили със Столична община маршрута и часовете, през които ще се влиза в София. До колко часа мислите да останете? Ами днес ще бъдем до края на деня, естествено. Утре сутринта протеста ни като цяло е за 10 часа уведомлението, така че утре от 10 часа най-вероятно ще бъдем на центъра на София, ако няма други развития до тогава. Ако не бъдете чути? Продължаваме да протестираме, докато не стигнем до разбирателство. Кой очаквате днес още да ви подкрепи? Днес тук са 27 браншови организации от абсолютно всички сектори на селското стопанство, както сме подкрепени от много отрасли, които имат общо с земеделието. Това са транспортни фирми, горива, препарати, търговци на агротехника, така че е доста голям набор от асоциации. Благодаря ви за това включване. Ще проследим всичко, което ще се случи през днешния ден. Било то тук на сборния пункт в Долни Богров или в София. Така че екипите ни остават на място. Колеги, към вас.